Сега хора ще гледате как нареждам цигари. Да, ям. Чао! Гладна съм. Нищо не е станало. Ще нареждаш ли цигарите? Да. Гледайте сега хора как нареждаме цигари. Аз се знам и къде седя, всичко. Не потука така. Искам да носи масин. Хора, тея. Какво ви гадите? Всички са с гадни снимки, ама... Като ги наредя ще ви покажа. Днес запомнете сега. И... Наредихме. Аз съм по престилка. Ето ми. Престилка съм. И много се харесва. Имам и чопчета. Подосвам си с моите дрехи. Ето. И с панталонки. Няма как да си махна бузата си. Мина доста време, защото аз наредих, обаче онази хубава какичка. Пил. Мик. Не си дава телефон. И аз обаче. И го взех. Хора, можете ли ето така? Никой не го може. Да си сложите краката, да ви е хлъзгаво и да направите и така. И да медитирате. Аз го мога да ама изчакайте малко сега. 1, 2, 3. Бай, хора!